казах ви колко директори съм имала. Колегите, мисля, че вие сами вече трябва да знаете с кои най-хубавите артисти съм играла. И като кажа, ама ти с кои обичаш да играеш? С мъже или с жени? Ами аз обичам да играя с талантливи артисти. Пък ако те се паднат мъже, още по-хубаво. Но съм играла, разбира се, и с чудесни жени. И с Стоянка Мутафова съм играла, да е жива и здрава. Вчера отново ме сбъркаха с нея по улицата. И ние сме толкова различни. Толкова различни външно. А пък и по игра сме различни и въпреки това ни бъркат. И като кажа, викам, Муцо, ако знаеш колко често ме бъркат с тебе, тя вика, абе и мене бъркат. И тогава, когато се е случвало да го казваме пред Константин Коцев, той вика, и мен ме бъркат с вас. Защото той също е човек, който има страхотно чувство за хумор. Добър ден, доктор. А, сгрешили сте етажа, май. Здрави сме, болни няма тук. Може ли да вляза? Заповядайте. Това е апарат за кръвно налягане. Бихте ли ми помогнали да си го премеря? Аз? Говоря сериозно. И 50. Не е много. Малко е. Съвсем малко е. Смъквам го, значи и то катастрофан. 150 не е никак малко. Достатъчно, за да трябва да тръгна на работа. Хит. Не, кафе. Варя го специално. Силно. По цял ден се наливам. А кръвното пада ли пада? Медицината е безсилна пред природата. Какво става с тебе, докторе? Това е една тъжна история. Всичко започна преди една година. За мен свършеше още един работен ден. Обикновен работен ден, когато... Я сега ти да ми премериш кръвното налягане. Чи откъде накъде? Ами гледам те, интелигентен човек си, пък рекох си, можеш да имаш апаратура за кръвно налягане. Аз съм очен лекар, идете в четвърти кабинет. Аз е там вися. Обаче за нищо ли ги бива? От какво се оплаквате? От лекарите се оплаквам. Всеки ден не приемат и се изкарват, че нямам кръвно налягане. Ама да имат да вземат, аз съм жена на 63 години. Еми, за къде съм без кръвно налягане? Имаше един по-свесен, от него бех най-доволна, защото ми го докарваше така до 180. Обаче замина в чужбина. А пък тези младоците тук се ми го държат на 150. Не е по моята специалност. Ти ще мълчиш и ще ми имаш уважение. Да се съблека ли?
Защо ще се събличате? Да ме прегледаш, нали си доктор? Аз съм очен доктор! Ама нищо, че си очен, трябва да се облека да ме прегледаш хубаво, чакай! Ама нямам слушалка! И слушалка нямаш! Добре, че си нося! Не се събличайте! Нищо ви няма. И аз да се съблека... Не! Момент. Има ви нещо. Седнете. Не, горе. Този шум е от кръвното налягане. А, така. Имате също артериосклероза. А така де? А. И витиум кордис. Витиум кордис. Това най-много ви се харесва. Такова нещо до сега не бяха ми казвали. Само да не вземеш сега да излезеш в отпуска и да ме оставиш на уния младоци. Аз си ти идвам всеки ден. Дай сега една бележка. Каква бележка? За това дето ми го откри. Да ми послужи пред сина и пред снахата. Оставили са ми внучетата. Ами то посмятане ли не ще смятам? Пописане ли съчинение не пиша? Автопортрет рисувах на едното. А и за този ден събирам вторични суровини. Дай ми ти бележката, че да се позавъртят и те малко вкъщи. Така аз да отида да изгледам един филм. Ами ти си била много хитра. Аз пък те взех за луда. Луда ли? Е, защо? Пенсията е една и съща. Я поне да ти прегледам окото. Ама аз знам какво е. То от кафето е. Че кафето окото не разваля? Ами не разваля, ама като забравих лъжичката в чашката и се навеждам да сръбна тя право в окото. Окото ще мине, ами тък му съм дошла да вземеш да ми направиш една краниограма. Повече нищо не мога да направя. И работното ми време свърши. А, работното време, нали? Ми аз мога да си платя, ако те не е срам. Моля! Ами бележката? Моля! Сега се умори и те хванаха нервите. Аз утре пак ще дойда. Започна да идва всеки ден. Всеки ден. Докато един ден не издържах и припаднах в кабинета. Премериха ми кръвното налягане 220 и ми дадох отпуск. За 3 дни го смъкнах и нищо не можа да помогне. Ох, а утре трябва да съм на работа. И само като си помисля, че пред кабинета ще заваря това чудо, може и да не дойде повече. Зная го, на нервна почва. Колегата има нужда от продължителна почивка.
220. Благодаря ви за всичко. Върва по граф Игнатиев и по едно време виждам така на една сергия вестници и така с големи букви. Верно, че съм против тази преса, но пък никоя друга нормална пиеса, преса, не искам да кажа, че тази е ненормална, която така пише пикантните истории, но никой не ни пише с такива големи букви имената. И изведнъж гледам Стоянка Мутафова и Татяна Лолова и аз отивам да видя какво е. И в последната секунда се сещам, че това е. Обикновено в тази прес се ни казват, че се бием, че се мразим. Не мога да мразя жена, която ми е свързана с толкова години на сцената. Не мога да мразя жена, която... примерно като аз нямах квартира и тя веднъж идва и вика: Таню, стига бе вече ти с твоята квартира. Знаеш също нас какъв хубав блок строят. И аз викаме, какво като го строят? Ми да дотиш да поискаш да ти дадат там квартира. Бе, Муцо, чуваш ли се какво говориш? Как ще ми дадат там квартира? И трябва да ви кажа, че точно тази квартира, за която тя каза, съм живяла в нея едно 18 години. Верно, че тя беше малка, сега тук е малко по-голяма, но ето едно нещо, което тя е направила. Или когато ми е било студено и тя ми е казала: Таньо, ти ли е студено така, какво ходиш бе? Искаш ли ти дам една бяла жилетка, имам една такава тук с едни осморки. И ми даде бяла жилетка, когато ми е било студено да се стопля. Или когато ми е било тъжно, въпреки че Стояна не е толкова ведър и весел човек, и тя успя сега за юбилея си да го каже, че е такава, но пък толкова настроение е давала в тази женска гримьорна, толкова усмивки е предизвиквала, защо да мразя една голяма българска актриса? Затова, че е толкова голяма, ами аз казвам, още веднъж повтарям, обичам да играя само с големи артистки. И ако тя е голяма, значи много я обичам. И искам да играя с нея. И се надявам да мога да играя отново и отново с нея, да е жива и здрава. Видяли? Уния свещници, видяли? Видяли. Агатоне, аз мисля, че трябва някой да се премести тук и да пази всичко. Какво мисля и я? Няма какво да мислиш, ми гледай да ни не извести някой друг. Тикай това всичко, докато ми чантата ми чукаш, което казвам. Ох, внимавай. Внимавай, че ще изнести някой. Няма това нещо никой. Няма. Най-добре се измъкнем някак. Се измъкнем, ама гледай, че гина като нищо ще не измести. Чакай да се оформа малко и аз. Никога не ми смея. Отава само. Тръгвай. Сместих се в оная стая. Страх ме е да ми я не вземе някой, че е с балкон. Па ще ми се мича свят да погледам. А някой друг да е дошъл? Всички додоха. Нима всички? Всички, разбира се. И заеха стаите, а? Па заеха ги. Ето тук са Агатон и Симка. А там? Там са Танасия и Вида. А Прока? Прока с Гина са горе в оная стая до мене. Па Трифон взе малката стаичка тук. Ами аз къде? Свободна е само стаята, в която е умрял покойния. Ами тя тази стая и ми се полага, де? Може, ако те не е страх. От какво да ме е страх? Я, да ти се яви нощта с насъне покойния. Нека ми се яви. Аз искам дори да ми се яви. Право да ви кажа, Сарка, бих искал така да си поговоря с него на... четири очи. Мича, да те помоля нещо. Ако ти се яви нощта с насъне покойния, питай го, моля ти се, каква рода са му Симка и Агатон? Ма вече ми се качиха на главата с техното родство. Ще питам. Ще питам и за тебе, и за Агатон, и за много други. Защото изведнъж всички станаха много близки роднини. А аз, като че ли не съществувам. Ще питам. Thank you.
сега. Така се оплаших. Но какво се плашиш? Да не съм духа на покойния. Да. Къде идеш? Е, оттам. Излязох малко да се поразходя, па свърнах насам. И какво си се прилепила така, като пощенска марка за стената? Аз такова не съм се прилепила. Ами така съм се облегнала малко. Взеха ми се нещо краката. Трябва да се облегна. Що си ми идеш тая, да да си легнеш? Не мога. Не мога да се мръдна. О, чакай да ти помогна това. Не се помога, моля ти се. Ти си иди в стаята, пък аз така полекичка. Ма как ще остава тук залепена за стената, па да си ида като пощенска марка? Не! За Бога! Ма черна ти рокво, това тук, ма? Кое? Това изглежда нещо като кутия. Кутия? А вътре какво е сребърен сервиз? Маше. Маше и сервиз, дай щам ти казваш. Право да ти кажа, Сарке, взе го само за спомен. Ти знаеш колко жаля аз за покойни. Знам, гледам. Агатон и Симка шарят по къщата, ровят на всички страни. Рекох си, ако Агатон види този сервиз, знаеш, Агатон, какъв зъб има на среброто. Знам, Гине. Гино, ма тогава те може да ми задигнат и моя будилник. Да, да. В коя стая твоя будилник? Так му в техната. А, тогава да знаеш вече е в неговия кухар. Гино, не! О, няма да им дам той будилник. Какво ще да стам? Айде, Гине, турни го това в куфара си там. Вземи го за спомен, айде, вземи го, да не го не види Агатон, това знам какво да правя. Само знаеш, това трябва да се остане между нас. Ти знаеш колко жалява да се покоя. Айде, сбъгвам, Сарке. Сега да кажа как изведнъж пък съм свързана с телевизията. Когато се каза, че ще има телевизия в България и всички красиви жени, аз говоря за 58-ма година, когато се заговори. А, не сте били родени ли? Ами, съжалявам много. Еми, да. И аз не съм била родена, когато са играли Адриана Бодевска и Сава Огнянов. Какво да направя? Някои се раждаме по-късно. Но пък аз съм една от първите артистки, които играха в телевизията. Та, в телевизията, тъй като и тези, които дойдоха тук да ме снимат, защото са родени малко по-късно, и не знаят, че от 59-та година играя. И играя, когато се играеше на живо в тази високата кула, която минавате, нали? Как, откъде минаваш? Покрай телевизионната кула. Е, тази кула се играеше едно време. Носът е изчезнал непременно под въздействието на магнетизма. Също като танцуващите столове на улица Конюшенна. Разправя, че видели носът да се разхожда по Невския проспект точно в 3 часа. Чух, че се отбивал в магазина на Юнкерс и там се събрала такава тълпа, че се наложило да се намеси полиция. Такава блъсканица е било, че един спекулант, синък почтен на външност, който продавал сухи сладкиши пред входа на театъра, направил чудесни здрави дървени пейки и ги предлагал на любопитните срещу 80 копейки, за да се качват върху тях. Чух, че един заслужил полковник, нарочно излязал от къща половин час по-рано, едва му се промъкнал през тълпата и видял в прозореца на магазина отсреща. Какво видял? За негово голямо съжаление, не носът. Една обикновена вълнена фланела и една литографирана картинка. Знае. Картинка, изобразяваща девойка, която си оправя чорап. О, едно конде в жилетка с ревери. Маничка брадичка, което наднича за дървото, за да види момичето. Тази картинка седи от 10 години на същото място. Аз обаче чух, че носът се разхождал не по Невския проспект, а в Таврическата градина. Така че едни студенти от художествената не, а от хирургическата академия се втурнали нататък. Чух, че княгиня Мирзина дала подкуп на пазача на градината, за да покаже на децата този рядък феномен и, ако е възможно, да даде обяснение назидателно за юношите.
А веднъж пък на една нова година, защото аз участвам във всички нови години. И трябва да ви кажа, че когато се явявахме по телевизията, сега гледате предимно политици и ги познавате всичките. И вчера ме е возил един таксиметров шофьор и ми вика: ах, колко съм щастлив, вие сте ми най-любимата актриса. Той сигурно го каза и на другите актриси. Въпросът е, че вчера, при курса, който прави с мен, каза, че аз съм най-любимата актриса. И след това каза, че а пък баща ми, вика, лека му пръс, ако знаете колко ви обичаше. Та, нас ни обичат предимно бащите, майките, бабите и дядовците на младите хора, които сега обичат да гледат телевизия. Но много съм играла, страшно много. Много съжалявам, че няма телевизионен театър. Радвам се, че има този диск. Сега, разбира се, можете да гледате програми от цял свят, но тогава беше един канал, една телевизия. Едни артисти. Уважаеми зрители, извинявайте, че прекъсвам предаването, но току-що с мен се случи в телевизията нещо невероятно. Бях изгубила единствения лев, който си нося, и бях останала без всякаква надежда, че ще го намеря, когато изведнъж пред мен застана скромния, изплутен колектив на телевизията и каза, че ми е намерил лева и ми го върна. Аз съм толкова щастлива, аз съм просто потресена. 20 години работя в телевизията и мога да ви кажа, че телевизията не познава такова събитие. Това да може телевизията да направи своите зрители щастливи, не знам това дали не се дължи на новото ръководство, ама 20 години работи такова нещо, не знам. Може би в телевизията са започнали някакви нови процеси, аз... не мога точно, понеже не съм театрален такъв телевизионен критик, нали, знаете, там има една колонка 7 дни и телевизионният критик ти казва какво трябва да ти е харесало, какво си видял, какво не е хубаво. Аз не мога така точно да го изразя. Изглежда, че тия процеси са такива, та телевизията си е сменила в момента основната задача да убива времето на хората. Толкова смело ми се вижда това, да ето го казвам... че не знам и аз, въпреки че, нали, както доколкото знаем вече всички, окончателно е ликвидирано и премахнато шестото отделение на... Ама шестото, па не ги знаеме до шестото. Ох, не знам. Толкова смело ми се вижда, ама толкова съм щастлива в момента, че мисля, че просто ще бъда извинена. Този лев ми беше най-скъпото нещо, което имам. И колкото по-малко неща мога да си купя с него, толкова по-скъп ми става той. Този лев специално аз си го бях отделила за закупуване на жилище. Не знам, всички знаете, че у нас мечтата за закупуване на жилище не е лукс. За тази моя мечта аз всеки месец си отделям по един лев и си го внасям в държавна спестовна каса, тая дето и срещу Народния театър, ако сте ходили. И мога да ви кажа даже вече колко лева съм си събрала, обаче ме е страх да не бъда подведена под наказателна отговорност, защото влоговете на гражданите в нас се пазят в тайна, нали? Това дето разправят, че някои имали милиони, това са слухове. Ма никой не може да знае колко имат някои. Ох, и това дето го казах, и то ми се вижда много смело. Вече да знам тази гласност, сега, нали, се разбра, че трябва да има гласност, ама човек не знае какво може да говори през гласността. Защото аз, преди да дойде гласността, си имах едно кученце. И на него му казвах всичко. Ама да знаете, значи, какви очи имаше това животно. Просто те разбира, като му говориш. А не така, нали, на никой да говориш, той да не те разбира. Това те разбира, каквото му казваш. Обаче, по време на една антикучешка кампания... ми го застреляха и тук в тила. Ако той човек, дето това му е работата, беше ми видел кученцето в очите, нямаше да може да си свърши работата за през деня, щеше да му е на изпълнен плана. Ама и тогава да се случи точно да бъде в криза, и киното ни беше в криза, и телевизията беше в криза, и естрадата ни беше в криза. И аз, макар че 20 години стоях така твърдо на своя трудов пост, не можах да извадя телевизията от криза. Аз понеже отговарям за хигиената. Топа така, нали, се разбра сега, че трябвало да се обаждаме. Аз си мълча, понеже като, нали, като си метеш, така и си мълчиш. То трябвало да викне човек, ама топа ако викнеме всички, аз особено ако бех викнала баш като съм се размела, нали, ще ми влезе цялата прах в устата. Само цирка ни тогава да не бъде в криза, да ви кажа, защото то
По време на антикучешките кампании обикновено целият живот духовен е в криза, ама цирка ни никога не изпада в криза. Тогава реших да отида просто в цирка, така да нямаш къде да отидеш и какво да видиш. И понеже, нали, цирка па беше изгорял точно, и понеже още, нали, те ще го построят много хубав, ще стане, ама в това време отидох там, в фургоните бяха в едни клетки лъвовете. Аз па така начи обичам лъвове. Не знам, така нещо лъвско, нещо така. И направо си отворих фургона и си влезах. Те ги пазят в клетки, защото може някой има агресивни хора, може да нападне някой лъв. Ама аз понеже тогава па бех и по-слаба и така се просто се промуших в клетката вътре и като ги сварвам точно на вечеря. Ама значи такова нещо ядяха, не ми удобно да ви кажа, аз такова нещо наживо не знам, това нещо можеше да се види. Или на Пловдивския панир, ако си спомняте едно време, нали, така като имаше тая палата с рога на изобилието, какво ражда и какво произвежда нашата страна. И като ги видях така, и аз им казах, аз викам, взех да им говоря като на кучета. Викам, аз ви разбирам, че вие сте лъвове, значи ви се пада лъвския пай. Знам, викам, че вие пътувате в чужбина и там трябва да представяте български дресиран лев, че на вашето поколение в бъдеще цирка ще разчита, обаче викам сега, аз макар и да съм човек, ма пък и аз съм нещо, викам на този свят. Като се хвърлиха тия лъвове в размене, оставиха ядене и всичко. И един тук, като ме... Неудобно сега да ви покажа, имам белек от тази страна ли ми беше, просто си остави зъбъв в мене. Така се ядосаха. И като се втурнаха пазачите от всекъде, пъте така, ние така, момчета така, и като ме хванаха и ме заведоха при шефа. И шефа ми вика, ти така лунакава, вика, защо вика дразниш лъвовете? И аз викам, ми дразна ги, защото пъте ме дразнат. Значи шефа се фана за глава. Ма вика, ти, твоето място не е тук, ами, или цирк. Избирай, вика, и аз избрах цирка. Не знам защо такава ми изглежда съдбата, се ме тегли към цирка. И сега го правя пак така, да знаете, знам, че е страшно, ама отварям устата на лъва и си пъхам вътре главата. Вие няма за какво да се плашите. Знам, че е страшно, ама не се плашете. Ето на, вижте мен, например, сега, аз съм щастлива. Защото мене ме направи щастлива скромния изплутен колектив на телевизията. Но искам да използвам случая да се обърна към цялото население. Горе главата! Ние имаме още много скромни сплутени колективи, те непрекъснато търсят и се ще намерят някога да ви направят и вас щастливи. Благодаря ви за вниманието и ви желая приятно прекарване. Така играла съм много, играла съм при много режисьори. Играла съм с много обич, играла съм с много настроение. Играла съм много, много при Асен Траянов. Той е мой колега и вече го няма. Играла съм много при Алберт Анжел. Играла съм при Борис Бозаков. Много хубав материал съм играла. Играла съм много при Павел Павлов, който всеки път, когато ме взимаше, казваше, нали знаеш, че ти си моята актриса? Разбира се, че съм негова актриса, но той има още много други също великолепни актриси. И аз не мога да го ревнувам от тях, защото режисьорът е един, а ние сме много. А и действащите лица са много. Ако аз сама съм негова любима, той просто много ще трябва да се ограничи. В материалите, като заснима, страшно много съм работил. Може би най-много с Хачо Бояджиев. Слуга ваша, госпожа! О, добре дошъл, докторе! Ако имам изволение, можех да ме попитам. Защо сте толкова умислена? Ах, и твоя милост ме питаш, като да не знаш, що те е гляв. Хиляда пъти ти се молих да ми направиш един цяр, за да придобия чадо. И да онемеят людските уста. Пък ти и още ще го донесеш. Седни. Казах ви и друг път, госпожа, как художеството не може да промени естеството. И всяко нещо си има времето. Че защо думаш той? Дова не съм стара. 50 годишен челяк не са дова стар. Ай, че имате ли ви 50 години? О, с
Съвсем не показва лицето ви да сте толкова годиша. Не е хоратата за мене. Ами за мъжа ми ли? Нито пък за него. А че за кого рекохте тъй? Не можахте да разумеете. Аз ви не рекохте, че сте стара. Аз пък ви рекох, как 50 годишен челяк не са дума стар. Ама аз не съм 50 годишна. Че аз казах ви ти, че съм стара. Ама не дейте са гниви. Аз ви рекох, как 50 годишен челяк не са дума стар. А, че тъй де, кажи. Защо аз още немам нито 38 години. Може, може. Години, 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 години. Откакто се помня, съм млада, горкана ми майка родима, горкана ми майка родима, се млада и красна да страда. Години, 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 се млада и красна ся гледам. Стотина години измина, откакто си 37. Какви беха тие години? Дали беха се високосни? Ей, още 5-6 изминат и ставам на 38. Години, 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 едодът една ся измине. После мало време ще ви го донеса и се надявам да... Много ще му удължиш. И по-много да го правя за людските уста. Имате правда, имате правда. Слуга ваша, господя. Дълъг ми е спомена, не мога да го говоря. Така че да кажа най-важното, ако някой ме попита нещо от екипа, тук трябва да ви кажа, че дойдоха вкъщи, колко са хитри, бе. Не дават такова да има някъде студио, пък да ме поканят, пък да дойдат с една кола, пък да ме вземат, пък да ме почерпат с едно кафе, аз ще кажа благодаря, не пия. Ако искате чай, да, може един чай, може да не го допия. Ама те да си включат апаратурата и да ме снимат. А сега дойдох и аз мислих, че ще дойде редактора, режисьора, оператора, звуковия, а те дойдоха и още трима души. И тук е пълно около мен, а се правят, че уж сама и викат, Лолова, няма ли се затвори устата най-после да млъкне, че да я попитаме нещо по-конкретно? Е, питайте ме. Добър ден, бабе! Добре дошла, бабо Марко! Седни! Ох, да седна, бабиното, да седна! Дору, Дода!
душата ми до устата. Нали знаш, баба Марта, като минат годините, то и до сега. Не е то от годините, не е то от годините, ами. Мислите и горчевините стопяват челяка. Повикахте, баба Марто, да ми направиш едно добро. Да ми намериш една слугиня, да знае да гледа добре деца. Че за кого ти има, бабе? Доде време и на мене да вляза в тези мъки. Дай Боже. Дай Боже. Ами, знам да едно място идна. Ако доди, по-добра от нея не трябва. За Бога, иди един час по-рано. Да ни ние вземи друг. Ще седни, де ще дирим друга. Ако знаеш негде и някоя люлка, донеси. Ами, то люлките сега са скъпи, бабиното. По 200 гроша хубавите. На моето време ги даваха 14 гроша, ама то тогива и брашното даваха 2 пари луката и са поняло съм. Ма нека да е скъпа, само да е добра. Ама твърде добре, бабината ми. Ами ако ще е Бог, сега скоро ли, а? Ма нахики ме начакам. Врече ми се да ми донесе един цар, то всек си ще придобия чадо. Ама, дей се върни! Тутък си, бабиното, тутък си, айде за здраве, айде! Сурик на платна хил по-зрач, но секога на време яви се ваш верен врач, борец за епидемии. На болен треба му знахар, на доктор докторати. Яви се, вам би треба цар, знак по телепатия, по телепатия, по телепатия, по телепатия, по телепатия. Слуга ваша, госпожа, уверен съм, как сте, добре на здравието си. О, колкото за здравие, слава Богу! Ама добро сърце никогда! Че защо? Случи ли се нещо пак? О, че минува ли се час! Вчера хубавата ми дъщеря, не знам какъв дявол диреше в удаята ми, че взета ми щупи едно огледало. Дето го имах като двете си очи! Защо не само беше останало от баба ми, ама показваше лицето хубаво. Имате правда да се гневите за древността му, но не и за дарбата. Защо? То може да намерите и в други огледала. Тъй се, ще намеря други като него. Вчера ми донесоха 40 огледала. Че все ма показва другояч. А че как ви показваха, моли се? Ма на, всичките ме показват с бръчкано лице. Еми то, нямат грешка огледалата, госпожа. Ето на аз виждам, че ми е с бръчкано лицето. О, ма то туй, тука, то от сянката на носа ми. Имате правда, то сянката на носа ми показват. Аз забравих да ви дам цяра. Че донеси ли го вече? Донесе го зер. Ей го. Уй! Да. Ето. Ха! Че как ще го взимам? 8 дни не ще ядете нищо. О! Само сутра, обед и вечер ще пиете по 6 чаши студена вода. После, 9-я ден,
кога засяда слънцето, без да ви види някой, взимате по една чайна лъжичка от този цар. И ако ви е гладно, попявате по една песна, че ви минува. Че как ще живее толкова с време без едени? Твърде добре живявате. Песната ще умалява гладостта. Е, добре, да опитаме и той. Друг път ще си направя длъжността. Имате правда, слуга ваша, госпожа. Е, сега да видим и постима ми. А, жена, дирихта доле. И сега, като те намерих тук, искам да ти хорутувам нещо, но препиранията неща. Хасинди. Радка веки до дена възраст. Сега Торо сме живи, трябва да я натъкмим. Мястото, дето я искат, е добро. Зато трябва да се готвим. Защо аз дадох вече хората? Какви сватби, джанам, разправяш? Че потърпи малко. Дъщеря ти няма и още време за женене. Че белким ще я имаме до веката й. Слава Богу, друго чадо нямаме, тя ни е наследника. И трябва Доро сме живи да я натъкмим. Тя ще бъде наследника ни. Он е той срам. Че потърпи малко. Може да добие, може да е на път. Смешна работа. Да чакаме старината и за други наследници. Ти само то знаш. Старина, старина. Че какво ищеш, твоя милост, госпожа? Да ти казвам маце? Ей, жена, че ля кога притъркули 50-тях, гужда си единия крак в тръпа. Стигнили 60-тях, като твоя милост, гужда ги и двата. Че аз имам ли сега 60 години? Ако тая година нямаш, до година без друг. А, че 60 годишна жена ражда ли? Че какво, белки ми имаш ние да родиш? И аз луда седа да го слушам. А пък с Иванчо Кулеков той почна да пише едни материали, и понеже това беше първия автор, който не ми казваше: ама вижте какво, тук една запетайка изпуснахте. А той ми казваше, аз викам: ама тук вижте, не може ли тук? Той вика: може. Каквото искате може. Каквото искате добавяйте. Като отидохме на репетиция и всички колеги викат: Иван Кулеков, тук вижда го този малкият, ти е приготвил един чаршав, това кога ще го научиш? Аз го погледнах и казах: аз съм готова, айде, къде е публиката? Публиката беше на другия ден. Когато Джон Кулеков беше Иван Кулеков, неговия ободрителен лозунг беше: ша се оправим. Прав е да го забравя, защото ние няма да се оправим. Американците ша ни оправят нас. Нали когато животните ни умираха от глад, те ни дадоха фуражна царевица? Нали когато децата ни плачеха от глад, те ни дадоха мляко на прах? Нали когато ние ревяхме от отчаяние, те ни дадоха уиски? И сега, когато не животните ни, а културата ни се гърчи в агония от глад, самота, бездуховност и ненужност, американците ще ни оправят нас. Те ще кацнат в България, така както кацнаха на Луната. Ще разровят пепелта на културата ни, за да потърсят някое живо въгленче. И ако намерят, със своя спускаем апарат ще го отнесат на своята си земя. А ние ще обикаляме боси пепелището си без страх, че нещо ще ни опари. Ще се бием в гърдите, че сме нестинари, че дедите ни са ходили по огън. И колкото повече затъваме в пепелта си, толкова по-отчаяно ще протягаме ръце към пръта на знамето им, като към спасителна сламка. Американците ще ни оправят нас. Не ние, те ще кажат на политиците ни, че отвратиха народа от демокрацията, приравнявайки я с фанатизма си.
Те ще ни кажат, че без българска национална култура няма българска нация. Те ще ни припомнят, че през 9 век светите братя ни създадоха писменност не за да се псуваме и писменно, а за да славим Бога. Американците ще ни оправят нас. Те ще ни напишат българските пиеси, те ще ни ги изиграят. Те ще ни напишат българските книги, те ще ни ги прочетат. Те ще плачат, когато пеят заблеяло ми е агънце. Те ще вървят под химна върви народе възродени и техните души ще се възвисяват от българската култура, която ни създават. Американците ще ни оправят нас, а щях да кажа, ще се оправим. Няма да се оправим. Американците ще ни оправят нас, както ни оправиха руснаците. Сега много ми е мъчно, че децата ни им се ще да четат. Ама как да четат, като всичко има наготово? Отидох да си купя една антикварна книжка в антикварния магазин и очаквах, че там ще седи един антиквар. А там седяха двама млади. И аз казах, еди, коя си книжка? И те не ми обръщат внимание. Бе, викам, уж съм Татяна Лолова, уж тук книжарница, и по едно време отивам към тях и той вика, един момент. А той на компютъра, в интернет, ми търси книжката, която и ми казва, да, имаме вашата книжка, тя е 15 лева, но вас мога да я дам за 10. И аз казвам, не, аз за 10 я намерих в съседния антиквар, аз я търся за 5. Но ето едно момче, което няма нужда така, като ме види да каже, ах, да, ето, пък да се качва, пък стълбата, ако е крехка, да вземе да падне за стълбата долу. Аз му говоря, той не ми отговаря. Кво да ми отговаря? Малко контакта между хората се наруши, но пък има нови контакти. Аз, за съжаление, не мога да боравя с интернет и нямам компютър. По едно време имаше тук вкъщи един компютър, ма той толкова неясно показва буквите и се боя да не си разваля хубавите очи. Привет, свещено светлина! Някой все още ме гледа. Все още се грижи за мен. Това според мен е прекрасно. Татяна Лолова, за ролята и в Още сливи дни, режисьор Гриша Островски. Както казват класиците, в човека живеели 10 души. Но когато той човек е жена, а когато тая жена е и актриса, душите стават 110. Той прави видеоклипа и ми каза, Таня, каквото зависи от мен. Много благодаря на Георги Чапкънов. Преди години гледах един лик и аз, която не съм завистлива, завидях на всичките му приятели. Намерих му телефона и му казах,
Георги, защо ние не сме приятели? А той ми каза, живота е пред нас и с нощи е седял до късно и е направил това за мен. Благодаря на всички от този прекрасен театър, че не се премирате, защото тогава никой от нас нямаше да види тази хубава фигура. Вие сте едни великолепни актьори и аз страшно много ви обичам. Благодаря на Наум Шопов, когото обожавам за това, че той ми поднесе тази. Тя е наша обща. Ако мога да си позволя такова нещо, но ще седи у нас. Мъжът ми каза, че ако ми я дадете, той ще направи подходящо място. Той до сега никога не е казвал нещо, което няма да изпълни. Благодаря ми му, че ме търпи такава каквато съм и такава каквато вие ме харесвате. Дължа го и на него. Дължа го на моята майка, която е пристигнала чак от Херсонска губерния преди години, за да открие най-красивия българин и да му ме дари като първа дъщеря. Много обичам, примерно, в радиото да чета на Прима Виста. И като чета на Прима Виста, и други обичат да четат понякога. Не са много, но обичат да четат на Прима Виста. И като четат на Прима Виста, не знаят какъв е финала. И някой път градиш образ го в една посока и изведнъж, слава Богу, там не те вижда публиката, но ти виждаш края, че е съвсем различен. И изведнъж правиш едно салто мортале, в което обръщаш целият образ наопаки, за да може да се покрие, да може да мине тази линия, която си дал и да стане още по-интересно, да кажат, ей, как и дойде на акъла. Благодаря ви и на вас, на всички ви благодаря, на вас много ви благодаря. Благодаря ви. Чакай, че ми... но вие няма ли да пеете? О, забравих, да. Не, ще пея, как няма да пея, още повече си композитора ми е в салона, да, ще пея. Само, че дали да пея, се чудя. Ама защо не си ли знаете песента? Не, как ми ли ви казвам, знае си песента много добре, обаче не знае дали да я пея, защото дадохте голямата награда вече. А ви искате да кажете, че сме я дали несправедливо на другаря? Не, не казвайте на кой другар, не искам да кажа това нещо, обаче си го мисля. Ами мислете си го. Еми, който мисли зло не пее. Да.